Чакаме. Go! Живеете тъй как канал. Дръжме ти, мама! Дръжме хубаво! Добре, това беше първи номер. Това беше номер 2. Your body may be sagging, but we can still be bragging. Don't need to make no drama, you're still the coolest mama. So eat some cake and rock out, we wanna hear you all shout. Have a very, very happy birthday, Mom! Кои сте вие и за какво сте номинирани? Аз съм Виктор. Аз съм Лазар и сме номинирани за Близнаци. Ние сме Явор и Ясен и сме номинирани за Близнаци. Аз съм Симеон. Аз съм Калян и сме номинирани за Близнаци. Аз съм Георги. Аз съм Костадин. Димана и Виктория сме номинирани за близначки. Бяхте ли изненадани, че ви номинираха? Не, никак, честно казвам. Аз съм Дара Аз съм Мила. и сме номинирани за Близначки. Добре, на какво се дължи факта, че сте номинирани пак, въпреки че не сте в немската вече? Защото има дефицит на близнаци, явно. Имате ли телепатия помежду си? Доста често се получава между другото. Да. Винаги. Почти. Винаги. Не. Как не? Малко. Понякога, поне вчера на теста по немски, бяхме сбъркали едно и също нещо, аз седим в двата края на стаята. По еднакъв начин. Да. Четем си мислите. И се разбираме с поглед. Имате ли общи приятели? Не, тя няма приятели. Преобладават Всички, общи. да. Да. Само общи имам. Със сигурност. Бая хора, да. Имаме малко по-различни кръгове, колкото по-големи ставаме, но иначе сме сгоре-долу еднакви приятели. Имате ли някакви скрити таланти? От нас или от хората? Не знам. Аз съм добър столкър, това отбелязвам. Аз вкъщи пея, ама май. Това трябва да си остане скрит Някакви талант. таланти трябва да станат скрити. Повече са към спорта. Да. Телепатията бори се. Всичко ли си поделяте? В смисъл всичко ли, което имате ви общо? Той се дрехи. Особено дрехите. Не, само майка ни, баща ни, Рождения ни ден. Абе, май са много. Не. Всеки си има собствени, само чорапите са ни общи. И друго няма. Да, затова се караме постоянно, защото всичко си поделяме. Добре, за какво да кадрате най-често? Дрехи. По цял ден. Че ми взима дрехите без позволение и че закъсняваме всеки път, защото тя не може да се оправи на време. Същото. Да. И за нея важи. Добре, ако е някаква последната история, в която, на последния случай, в който... Днеска сутринта се скарахме, защото я накарах да дойде с мен до шефката и после тя просто избяга от мен. И аз почнах да й крещя. Това беше. История отблъскваш хора. Бе, я. Опишете другия с 3 думи. Давай. Най-добър приятел. Ами, той е умен, мързелив и приятел, така ще го нарекам. Същия като мен. Висок, тъп и забавен. Значи мота се Това се дълги вече. мота се и... нарцис. Затворен, чехлю. Абе, пичага е, да. Умен, красив, спортен. Интелигент, атлет и милиот. Близначката на Мила. Близначката на Дара. Забавна понякога и досадна. Прекалено организирана. Някога смеяли ли сте се за тест? Не. Защото сме в един клас и на едно място няма как да стане. Не, Как не си мислиш? приличаме май очевидно. Ма сме искали мечтания. Не. Все още не, ама... Смятаме, че това ще е прецакване. Да, точно така. Веднъж в 7-ми клас никой не се впечатли, нищо не стана, беше много скучно. Пробвали ли сте се поне някакво скоро? Не, защото сега вече ще се усетят хората, според мен. Това е най-големия плюс на това да имаш близнак. Имаш си другарче винаги. Да, съгласен съм. Според мен няма минуси на това да имаш близнак. Че си Приятел до има... живот. Да. Best friend за винаги. От началото до края. Мога да кажеш всичко на него, независимо колко тъпо е. Да, няма да те джеджва. Като най-добър приятел, но просто с когото живееш. Че винаги можеш да отидеш с някого някъде и няма да си сам. Мога да си клюкара с нея по цял ден. И можеш да разчиташ на някого. Цялата е най-близкият човек и най-приятният спътник в живота.
Имате ли някоя интересна история, когато са ви объркали? Примерно баща ни доста често казва смисъл, като вика някой и казва името на другия. Примерно като не вика. Просто казва едно от двете имена, за който цели той да дойде. Да. Имаше веднъж, това беше много смешно. Бяхме сигурно 5 или 6 клас. Значи, има едно стълбище, както е така. И там си има някакви столчета, някакви хора си седят, някакви момичета по-големи от нас, примерно 11 клас били. И Мило си взел по стълбите и аз после 2 секунди след това съм се качвала по стълбите и те буквално стичаха до мен да ми кажат, имаш ли близначка, какво се случва? Защото си мислили, че да, виждат много хора. В училище нон-стоп ни бъркат. Примерно преди 3 месеца господата ни по история от години и половина разбра, че сме близнаци. Тя се мисля, че просто сме си някакви двама и просто ни видя един друг и казва, вие май сте близнаци. Примерно си мислеше, че сме един човек половин година. Който се сменя, просто си седи на различно място. На един купон Дими си беше говорила с някакъв, нали цяла вечер си говорят и той по едно време идва при мене и някой почва да ми лафи такова, аз съм като, нали, кой си ти? И той ми поглежда като, как така не знаеш кой съм, ние до сега си говорихме. И аз съм като, пич, аз не съм те виждала през живота си. В крайна сметка осъзнахме каква е стана грешката, но... И който? Защо не знам? Можете ли да имитирате смехът на другия? Не. Не, това ще е много кринч. Да, ще се смеем еднакво. Засмей се. Не му се засмея така. Добре, това ще го кътнем, не смей се. Някой да каже шегичка. Не, да, сещам се, виц, не, ще кажа виц. Значи, добре, единия се казва Иван, другия се казва някой си там сета, отиват на риболов и, нали, единия той от другия, не Иван другия, изкарва златна рибка и нали, тя вика, моля ви, пуснете ме, какво си, и нали, те малко мислят и я пускат. И тя избяга. Да, сега ти имитирай. Имитирай я. Разсмей ме. Ти какво прави до сега? Не беше смешно. Катрин. Шегаджийката. Имате ли някакъв специален поздрав? Не сме толкова оригинални. Ще кажем просто всички да обичат близнаците си. Ама поздрав към другите, бе! Поздрав към... Между ни. Това ли? Добре, хенчик, окей. И нали телепатията? Това е достатъчно. Не. Горе-долу е това. Не. Ми измислете си. Ние реално имахме, ама сме го забравили, защото не сме го правили много време. Ние не си казваме много здрасти. Дай да го измислим, де. Добре. Чакай се. Чакай, знаеш го това само? Горе-долу. Чакай се. Ма това... Не го знам след това. Абе, да, е така. Better late than never. Може да споделите funny nicknames, които си казвате? Аз си викам брат. Много си еджи. Не знам, аз как ги викам Виме. Едното. Виме, това като на крава. Да, оттам идва. Не, ти ми викаш Виктория. Да. Вицки. И в телефона ми се казва Преслава. Да, това го знам. Му е Ники. Не знам защо. Как се наричате една друга? Зависи, ако искам нещо е по-миличко. Да, ако ми каже Дари, защото аз по принцип мразя да ми казват някои определени хора Дари. Аз да й казвам Дари. Не, някои други хора също, ако примерно Влади ми каже Дари, аз просто не, при мен е специфично от доста време. Аз да кажа Дари, значи... Само специфични хора го казват правилно, ако Мило го каже, просто се побърквам. Само той ми казва Ласко, в смисъл никой друг. Аз му казвам Вики, но те всички мами така му казват. Аз си го обиждам. Да, няма значение, няма да я казваме. Кажи. Не е много уместно. Добре де, ние ще го кътнем, ако не е. Не, по-добре не се. Да. Добре, имате ли някакви сладки традиции или смешни или забавни традиции, ритуали, които си правите? Отиваме на пазар, когато сме тъжни. В Виена се случва много често. И майките са много депресирани, ходим да ядем в Икеа. Да. Това не се брои за традиция, ама като ходим по купони, трябва да се редуваме, която ще се почерпи повече, за да може да прибере другата после. И какво се случва най-често? Реално изпълнявате ли го? Не, тя винаги... Да, и аз това ще да кажа. Опа. Няма проблеми. Имате ли някоя забавна снимка заедно? Сигурност ще пратим. Има много легендарни снимки. Забавно. Онази, където ти ревеш, аз те гледам очудено като бебета. Да, запомняш. Имам. Добре, ще пратим, добре. Не знам, като малки имаме една как дърпам за косата. Да, за това се същам. Сега се затворете очите и ще ви питам тези въпроси. Добре. Кой е по-големият фрик? Какво беше това? Ще кажа за себе си. Аз. Посочваш Виктория, не казваш думи. Кой е по-стария?
А кой е по-високия? Коя е аутист? Кой е антисоциален? 1, 2, 3. Кой е по-стилен? Тук е различен. Не знам. Кой е любимец на мама? Не знам. Кой е на мама детето? Не сме ние двамата, сестра ни е. А кой е любимец на тата? Пак е сестра ни. Не, това не знам. Тук вече е сложно. Кой е на тати детето? Браво. Смените ли си дрехи? Не, никога. Никога? Никога. Вие имате различни дрехи. Никога не си обличаме, например, аз да му взема неговите дънки и неговата тениска и така, никога. Не, Сменяте ли си не, дрехи? никога. Не. Абсолютно никога. Това май само момичетата го правят. Аз не харесвам да нося чужди дрехи. Аз не харесвам дрехите му. That was it. Your body may be sagging, but we can still be bragging. Don't need to make no drama. You're still the coolest mama.